Разлика между мъжка и женска енергия и кога коя да използваме. Имаш две сили в себе си. Женска енергия и мъжка енергия. Женската енергия, това е интуиция, мекота и вдъхновение. Тя чувства, привлича, създава. Тя не гони. Тя приема, тя се доверява. Мъжката енергия, тя е цел, действие, структура. Тя планира, движи, организира. Тя не чака, тя решава, тя води. Кога? Коя да използваш? Работиш по проект, включи мъжката енергия. Фокус, цел, изпълнение. В любовта и връзката позволи си женската енергия. Приемане, мекота, присъствие. Чувстваш хаос, мъжката енергия ти помага да подредиш. Чувстваш изтощение, женската енергия те презарежда. Тайната не е да избереш само едната, а да знаеш кога коя да води. Твоята сила е в баланс. Твоята магия е в осъзнаването. Ако искаш да се превърнеш и ти в магнетичната жена, попълни формата, като натиснеш линка в биото на този профил.